Марвел, пазители на галактиката. Сигурна съм, че на любителите на комикси вече им текат лигите. За останалите пояснявам. Това са едни страшно колоритни герои. Всеки със своите особености и характерни черти. Питър Куил, известен със своя остър ум и съобразителност, вече не е звездният лорд на пазителите. Той е император на Спартакс, а пазителите си имат нов лидер – Ракета. Към екипът ще се присъединят и стари познати – видни покорители на космическите пространства. А раздорът, както обикновено се случва в живота, ще бъде предизвикан от жена. Разбира се, Йотът-разрушителят представлява сериозна заплаха. Да не забравяме и творчески екип, който стои зад комикс. Гениалният Майкъл Бендис ни завладява със страхотното си чувство за хумор в диалозите, а илюстрациите на Валери Коскити поразяват с чистия си експресивен стил. Пазителите ви очакват с много екшен и остроумни шеги.